Ден 21. Йоан, 21 глава. Йоан ни показва учениците. Разочаровани, уморени. Връща се към старото, към лодката. Но мрежите са празни. Исус идва тихо. Не упреква. Не напомня провалите. Прави им закуска. Йоан ни показва, че Исус първо възстановява, после призовава. Исус се обръща към Петър, не го пита, защо се отрече. Пита го 3 пъти, обичаш ли ме? 3 въпроса, за да изтрие 3 отричания. Йоан ни напомня, че за Исус най-важното не е миналото ти, а любовта ти днес. И тогава идва призивът: следвай ме, възстановен, прият. Прочети Йоан 21 глава днес и си задай въпроса: готов ли съм да приема любовта на Исус, която изтрива миналото ми? И сега финалът на предизвикателството е на живо на 1 февруари от 18 часа. Тогава ще изтеглим томболата и ще обявим победителят на луксозната Библия. Ще говорим за това как Йоан ни е променил и ще отговорим на вашите въпроси. Изпрати въпрос чрез линка в пинатия коментар и се включи на живо. 1 февруари, 18 часа. Очакваме те!